38 гола в А регионална група за 28 кръга. Ти ги вкара за по-малко 28, но лесно ли се вкарват голове в Бургаската четвърта дивизия? Аз дори не ги броям, но мисля, че благодарение на момчетата когато се вкарват голове, никога не ми е било. То е удоволствие все пак на тези години са доказали сами на себе си, че можем още да играем и да вкарваме голове. А ти можеш да вкараш и още голове, имате два матча. Един ще го спечелите служебно, но срещу Радва можеш да наваксаш. Ти имаш 38 гола, втория в класирането има 34. Станислав Троев от Каблешково. Притеснява ли те, че може примерно да загубиш втората? Казвам ти в момента съвсем честно, дано да вкара момчето Станислав, аз го харесвам много. Аз вкара 3 гола, страхотно игра и е много добър футболист. Но пък ако не успее тази година, до година ще получи. Играеш първи сезон за отбора на Ахилой, вече си шампион още от първия път. Каква е атмосферата в отбора? Как се стигна до твой трансфер тук? Това знаеш, че благодарение на приятелството съм следял. Момчета са окей, като все още искаме да се изплатим. Неделя има у нас спортен къса злоба и дано да е хубаво време. Имаше 2-3 мача, които не беше приятно за игра времето, но края сме. Идваме да играеме, защото футбола без футбола не знам какво ще прави. Обичаме футбола. Кажи ми друг път, давал ли си интервю директно от масата, от банкета? Това е първото интервю и последно време нещо спрях с интервютата, защото слизаме в столбицата надолу, а добре, че си да даваме при тебе. Аз си мисля, че се изкачваш нагоре, въпреки че... Да, това е безспорно. Кажи ми, знам, че правиш спортна база в Бургас, докъде стигна? Още малко. Тук на след ли е 2 седмици. Тежко сега накрая. Ще направим нещо, което да бъде футболен център. Всеки футболен човек, който дойде да усети атмосферата. Много приятно впечатление ми направи. Бях на матча Лудогорец, Черноморец преди седмица. Беше изключително приятно да усети атмосферата, че мирише на футбол в Разград. Искам да дам го просто за един пример. Така, ако могат хората да се представят какво усещането, така бих искал да всеки един човек, който дойде в този център, да му мирише, да усети, да е... Айде, миризмата на трева няма да усетиш и усети миризмата на гула от гранулите, но да усети футболната атмосфера. Там ще се играе не само футбол, ще има възможности за други спорти, колкото имам информация. Тенис на корт, баскетбол най-метално ще има също една школа, волейбол ще има да се играе, но основното нещо ще е създаването, ето ти си първата медия, която обявяваме, това ще бъде създаването на футболна академия. Футболна академия, Бургас спорт. Бургас спорт е олицетворение на всичко, което обобщава всички отбори в град Бургас. Аз не би трябвало и да се дели. Аз съм против делението на Мастерхаус, Нефтохимик, Черноморец и не смятам, че сме толкова голяма държава, че да много добре да има нещо, което да обединява всичко, да е положително и някой трябва да даде и да се опита да промени всичко това, което се получава български футбол. Всеки говори, опитват се вече много хора да направят нещо в тази промяна. Но в крайна сметка аз искам с това, което разбирам, пак където съм живял, да съм достигнал, да го предам на хората, на децата и на хората, които са около мене. Мисля, че не знам дали Ахилой са имали толкова безпроблемен сезон и мисля, че част от това нещо се дължи и на мен. Правиш детско-юношеска школа, академия, да, ако трябва да се по-точно. Напоследък в Бургас се направиха доста подобни проекти, дори има формации, които се занимават с децата, които ходят още и на детска градина. Но ти очакваш ли добри времена за бургаския футбол? Не се бъде говоря на областно ниво. Не се бъде изпадна в В група, в същото време обаче пък в аматьорските дивизии се появяват все повече от селата. Аз смятам, че първо ще си бъде това, което правят хората в тези школи, заслужава адмирация. Да работиш с децата, значи посяваш нещо. След време то ще озрее и ще яде плод. Това, че са 10 години. И за мен това, което виждаме бъдещето е на аматьорския спорт. Повече хора, аз се надявам след 5 години да ти давам интервю и ние да коментираме и аз да играя 6-та дивизия. Значи, това си пожелаваме, защото когато има много деца, които тренират и се занимават, то ти е закърмено, то ти остава вече хоби. Ние се съберем от неделя ден, аз това съм против всякаква агресия на футболна терапия. За мен е по-голямо удоволствие да дойдат хората се забавляват, както и аз го правя. Мисля, че надали ще има някой, с който се изразява на игрището. Всичко положително искам за кефи. И дори правя забележки на много хора, които са отборници, когато се подадат на някакви емоции. Да се оставаме удоволствие и затова си пожелавам
предполагам да имаме след 5 години 6-та дивизия, който да бъде изключително силно развитие на аматьорския спорт. Благодаря ти, дано.